and they say that in the world, there is not a player the portals. So that way, it's the only unique plan that we have been able to Днес наистина един така значим ден за българската ядрена енергетика и правим така мащабна крачка напред към осигуряване на сигурността и диверсификацията на доставките на свежо ядрено гориво в изпълнение на Европейската стратегия на Агенцията за доставки на Евратом, както и в изпълнение на решението на Народното събрание от 9 ноември тази година, където беше указано на Министерски съвет да осигури, да ускори процеса по диверсификация и доставка на неруско ядрено гориво за пети блок, както и по всякакъв начин да подпомогне и ускори процеса по сертифициране. Смело мога да заявя, че успешно изпълнихме тези задачи. В момента имаме едно партньорство, една сделка, която е изключително добра и изгодна за нашата страна. Условията, които постигнахме за тези 2-3 месеца от август насам, когато поехме управлението и съответно преговорите, са една структура на договор на доставките, която на практика няма нищо общо с предишната. Значи в момента с Westinghouse имаме партньорство, където имат ангажимент за комплексна доставка вместо предишния ангажимент само за изработване на касети. Т.е. в момента те са цялостен доставчик на пълния пакет гориво и касети за атомната електроцентрала. Практически идентичен подход с сегашният модел на работа, което ни позволява едно много по-лесно управление на целия процес. Така че напълно изпълняваме поети ангажимент към Европейската агенция за диверсификация и то при условия, които изцяло са изгодни за нас и спазване на всички изисквания за ядрена безопасност. През последните месеци, както знаете, ние мобилизирахме една международна група от ядрени експерти. Направихме и партньорство за обмяна на опит с колегите от Чешката република, където вече се използва горивото на Westinghouse, паралелно с гориво от Framatom. Така че, заимствайки от този най-добър опит и с така нашите експерти, подкрепени с международната експертиза, ние успяхме да разрешим абсолютно всички технически препятствия и да осигурим абсолютна сигурност на експлоатацията на атомната електроцентрала с този вид гориво. По този начин ние гарантираме и сигурност на доставките. Както знаете, в последно време има значителни трудности с доставки на
всичко от Русия, включително на ядрено гориво. В момента физически е невъзможна доставката на ядрено гориво от Русия, тъй като е забранено преминаването на плавателните съдове под Кримския мост. Отделно от това ни обмиха за промяна в условията, подобно на други договори за енергийни източници, за които ние нямаме разрешение да приемем. Така че, де-факто, с подписването на този договор, ние се осигуряваме непрекъсната работа на пети блок на атомната електроцентрала. В най-скоро време искам да кажа, че подобен ангажимент, подобен договор ще подпишем и с Фраматом за шести блок, с което напълно приключваме процедурата по диверсификация на доставките на свежо ядрено гориво и ще имаме ядрено гориво от два независими неруски източника. По повод многото спекулации относно финансовите условия, искам да кажа, че значително, благодарение на преговорите и на конкурентната процедура, условията икономическите бяха значително подобрени в сравнение с офертата от юли месец. Става въпрос за двуцифрена сума в проценти намаление на цената и безплатно внедряване на системата за вътрешно-реакторен контрол на Westinghouse, което също става въпрос за милиони спестявания от наша страна. Отделно от това, свързано с ядрената безопасност, тази система ще бъде внедрена още от следващата година, така че ще имаме една година паралелна работа на двете системи, така че персоналът да бъде обучен, технологията да бъде синхронизирана и де-факто абсолютно без проблеми, без прекъсване да може да заредим новото ядрено гориво от Westinghouse през 2024 година. Както знаете, работата на АЕЦ Козлодуй е изключително важна за стабилността на българската енергетика и за енергийната сигурност, както на нашата страна, така и на целият регион. Така че положиха колегите много усилия, за да осигурим една такава абсолютно без прекъсване на процеса внедряване на новото ядрено гориво. На практика ценово в момента сме изравнени с досегашните доставки от руското ядрено гориво, така че продължаваме да работим изключително ефективно. Присъствието на Westinghouse чрез доставката на ядрено гориво също ни дава възможността да си сътрудничим с тях много плътно и много бързо и по цялостното развитие на българската ядрена енергетика, включително и изграждане на нови мощности, което е част от стратегията, която Министерството смята да предложи на Народното събрание за одобрение, за да имаме и национална сигурност, и енергийна сигурност в близките години. Така че, още веднъж искам да благодаря на всички, които бяха въвлечени в процеса, колегите от АЕЦ Козлодуй, колегите от Български енергиен холдинг, всички представители на Westinghouse, както и дипломатическата помощ, която ни оказаха посолствата на не само на щатите, но и на Швеция, Канада, Обединеното кралство. Така, доста голям ресурс мобилизирахме, за да може да постигнем едно много сложно техническо решение при едни много изгодни финансови условия. И в момента съм много радостен, че днес с този подпис стартираме новата епоха в българската атомна енергетика.